Местните празници – ресурс на локалните общности за справяне с кризи е проект, финансиран от Фонд научни изследвания на Министерство на образованието и науката КП-006-Н45/5 от 30 ноември 2020 година. Видеото се разпространява безплатно като образователен филм за популяризиране на неговите резултати. То е адресирано към всички, които се интересуват от местните празници, към завладените от жизнеутвърждаващата им енергия, към техните организатори и гости. От средата на 90-те години на 20 век насам, в глобален мащаб, както и в България, нараства броят на фестивалите, а заедно с това и тяхната роля, място и значение в съвременния стил на живот, модели на потребление и свободно време. Този процес се възприема от централните и местни власти, както и от жителите на локалните общности, като възможност за стимулиране на икономическото развитие, на социалната интеграция и солидарност, за формиране на идентичността, за изграждане и укрепване на социалния капитал, за съхранение на културно-историческото наследство и превръщането му в символен капитал на общността. Наред с утвърдени през годините фестивали се възраждат и позабравени традиции, изобретяват се нови празници, които бързо се превръщат в разпознаваемо лице на градове, села и квартали. В условията на пандемия от COVID-19, породила и задълбочила поредица от кризи, местните празници не само, че запазват своя жизнеутвърждаващ дух и смисъл, но и нещо повече. Все по-видима става тяхната значима социална роля като ресурс на локалните общности за справяне с кризи. Според резултатите от социологическите изследвания, проведени в рамките на проекта, изучените местни фестивали по своя произход, особености, дейности и организатори могат да се обособят в няколко групи. Фестивали, свързани с традиционни обичаи и ритуали, като например местинарските танци в село Кости, Международният маскараден фестивал Кукерландия в Ямбол и маскарадните игри в селото Полчане, Сливенско. Градски фестивали, популяризиращи традиционни местни производства, забележителности, ресурси, занаяти, фолклор, изкуства, както и обществено утвърдени и известни локални идентичности, като празникът на розата в Казанлък, празникът на киселото мляко и фестивал на народните традиции и художествените занаяти в Разград, фолклорният фестивал Шумла в Шумен, Международният фестивал на хумора и сатирата в Габрово, празникът на курорта, минералната вода и Балкана във Вършец, празникът на район Владиславово във Варна, Северозападният фестивал на духовата музика в Берковица и фестивалът на етносите, багрите и котленския килим. Фестивали, представящи местни кулинарни традиции, като фестивалът на чушките, доматите, традиционните храни и занаяти в село Куртово Конаре, Пловдивско, фестивалът Лютаницотерапия в село Пожарево, Софийско, Миденият фест на остров Света Анастасия край Бургас. Фестивали на субкултурни групи, свързани с местни забележителности и ресурси, като фестивалът July Morning на Камен бряг. Нови градски фестивали, като Капана фест Пловдив, Love Beat Fest в София, фестивалът на драконовите лодки на езерото Панчарево в София. Според мнението на 65% от анкетираните по време на проведено в рамките на проекта национално представително емпирично социологическо изследване, местните празници са еднократни събития, провеждани веднъж годишно. Налице са и немалко случаи, в които тези празници се организират и периодично няколко пъти в годината, както споделят повече от 1/3 от изследваните лица.
Пандемията от COVID-19 преосмисли отношението към празниците, докато преди това те се възприемаха като част от годишния цикъл, то в условията на социална изолация самото разбиране за празничност получи друго измерение. Провеждането на отменени заради епидемията фестивали създава усещане за възстановяване на нормалността от преди кризата и внушава социален оптимизъм както на техните организатори, така и на участниците и публиката им. Празниците по своята същност са жизнеутвърждаващи. Те укрепват местната солидарност и в този смисъл са антипод на страха и социалната изолация. Според над 3/4 от анкетираните, т.е. близо 79%, тези събития спомагат за преодоляване на отчуждението и самотата, като заздравяват родовите и селищните връзки, застрашени от разпадане в резултат на миграцията. Местните празници са не само превъплъщение на традициите, но и продукт на активността на местните хора, на тяхната предприемчивост и иновативен дух. Те провокират, развличат, предлагат игри, представления и забавления. Местните празници привличат все повече туристи и посетители, както на регионално и национално, така и на международно ниво, и със средство за съживяване на местните икономики. Малко над 3/4 или 76% от анкетираните виждат ролята на празника като средство за повишаване на популярността на населеното място, а 73% от изследваните са на мнение, че фестивалите създават повече възможности за търговска дейност. Те генерират работни места, подкрепят местния бизнес и привличат инвестиции, допринасят за подобряване на качеството на живот в региона, укрепват общностите, спомагат за съхранение на културното наследство и са източник на гордост в общността. Между половината и 2/3 от интервюираните по време на цитираното социологическо изследване са на мнение, че местните празници притежават силата да насърчават общуването и взаимоотношенията както между представителите на локалната общност, така също и между различните етноси. Същият относителен дял респонденти споделят, че тези събития дават също така и кураж на местните жители и пораждат надежда за по-добро бъдеще.